Хайде видео, бе. Едно видео, много кратко ще го направя. Тук около Бъкингамския дворец, близо до Хайд парк. Роял парк. Но ще снимам, ще направя една снимка после на тази сграда. Не сграда ми, той какъвто е паметник. А, да. Ето го. Мемориал парк, лък. За Диана принцеса Филос съм ходил там. Бакингас палас. Хайд парк, корнер, Хайд парк. Окей. 36 секунди. Спирам и. Как сега тази сграда? Да, това паметник, знаеш? Не. Арка. Арката, ама на коя беше тази арка, бе, да му се не види? Може би от другата страна, пише. Някакви кръсти има тук, някакви такова. 1769-80-1852, 1778 се освободили от турското робство. Вижте, 1788. А тук е 89-та. Ето го паметника от всички страни. Най-древната държава в Европа си е България.